أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज भी जंग होती कुछ मज़ीद तफसीलात बयान करूँगा जैसा कि जिक्र हुआ था कि दर्रा खाली करने की वजह से Състоянието бе доста наежено както от противниците, така и от мюсюлманите. Когато мюсюлманите не са могли да запазят своята позиция и изоставяйки своята позиция, неверниците предприели ожесточена атака за тях, но дори в това неистово състояние светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям останал непоколебим, като казал: онези, елате към мен, аз съм пророкът на Аллах, извикайки с силен глас. Аз съм пророк, в това няма никаква лъжа и съмнение. Обикновено се срещат в книгите и в Тавсират, че тези думи, тези слова се срещат в Хунейн. Също се споменават за бабите на Хазрат Мухаммад саллаллаху. На Хазрат Амна, майката. Те са били около 9 жени, за които се споменава, които са били близки. Тези 9 жени са били близки на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Хазур цитира на Хазрат Мирза Башир Ахмад разелянху, който е написал: когато сподвижниците на Абдулла бин Джубер разелянху
видяха, че победата е сигурна, те казаха на, на, на своя главен, че Абдула сега победата е осигурена и мюсюлманите могат да съберат печалбата от тази война. Позволете ни да влезем в армията. Абдула Разиланху ги издържал и им напомнил за строгата заповед на светия пророк салалаху алейхи васелам, но те ставаха небрежни в своята радост и желание да видят и вземат какво могат да вземат от печалбата на тази битка. И затова не се въздържаха от своето желание и изоставили, напускайки своите позиции. Казвайки всичко, което светият пророк салалаху алейхи васелам казвайки, че всичко, което светият пророк Хазрат Муселам е заповядал, не трябва да изоставяме позициите си, както и планинският проход не трябва да се оставя празен, докато сигурността не надделее напълно и светия пророк не ни каже, че да освободим мястото, позицията си. И сега, когато победата е постигната, няма нищо лошо да продължим напред. Следователно, освен Абдулла бин Джубер Разиланху и 5 или 7 сподвижници, не остана никой друг, който да осигури защита и надзор над планинския проход, когато острото око на Халид бин Валид зърна планинския проход отдалеч. Той открил, че това е празно поле, върху което той бързо събрал своите ездачи и веднага продължили към него. И така зад него Икрама бин Абу Джахел също последвал неговия гръб с всичко останало от войниците и бързо стигнали до там. И двата отряда моментално убиха Абдулла бин Джубер Разиланху и малкото сподвижници, които застанали до него и внезапно нападнали мюсюлманската армия, която била впоследствие неподготвена. Сигурни в победата си, мюсюлманите, които били невнимателни и разпръснати, били смутени от това внезапно нещастие и все пак въпреки това те успяха да се възвърнат и се опитаха да отблъснат тази зловесна атака от страна на неверниците. В този случай коварният враг извикал: "О, мюсюлмани, неверниците са предприели атака и от противния фронт." Изненадани мюсюлманите отново се обърнали на петите си и в състояние на объркване, без да се замислят, започнали да размахват своите мечове срещу собствените си хора. От друга страна, когато
Умра бинт Алхама, смела жена от Мека, станала свидетел на тази гледка. Тя незабавно се е придвижила напред и хванала корейското знаме, което до този момент лежало в прахта, и го вдигнала на въздуха, размахвайки. След като станали свидетели на това, разчленената армия на корейшите отново се е прегрупирала и по този начин мюсюлманите станали напълно обградени от врага от четирите си страни. В мюсюлманската армия избухнала ужасна паника и светият пророк салалаху алейхи васелам, който бил свидетел на цялата тази гледка, от високо място извикал мюсюлманите отново и отново, но гласът му се утихвал в шума от суматохата. Историците пишат, че всичко това се е случило за един толкова кратък период от време, че повечето от мюсюлманите дори започнали да се нападат един друг и не останала разлика между приятел и враг. Като такива, някои мюсюлмани бяха ранени от ръцете на други мюсюлмани и Яман разелянху, бащата на Худейфа разелянху, дори е убит случайно от мюсюлманите. По това време Худейфа присъствал наблизо и той продължил да възкликва: „О, мюсюлмани, това е баща ми“, но по това време кой би обърнал внимание? След това светият пророк салалаху алейхи васелам пожелал да плати кръвнина за Яман от името на мюсюлманите, но Худейфа отказал да приеме и казал: „Прощавам на мюсюлманите за кръвта на баща ми“. Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад разелянху, вторият халиф, също описвайки подробно това събитие в своята книга, пише, че в глава 24 от свещеният Коран, 64 стих, който гласи следното: „Не се отнасяйте към призванието на пратеника сред вас, като към призванието на един от вас към друг. Аллах познава тези от вас, които крадат тайно, така че нека тези, които се противопоставят на неговата заповед, внимават да не ги сполети изпитание или да не ги постигне тежко наказание“. Светият пророк салалаху алейхи васелам, ранен в битката, Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад разелянху, обяснявайки този факт, че в сблъсъка светият пророк салалаху алейхи васелам е бил ударен от камъни, което е накарало част от шлема му да се забият в лицето му и той изпаднал в безсъзнание. След това сред неверниците се разпространи фалшивата новина, че
да пази Бог, светият пророк Салам е бил убит мъченически. Като цяло мюсюлманите претърпяли големи загуби и това можеше да бъде избегнато, ако мюсюлманите се придържаха към недвусмислените си инструкции. Хазрат Баширудин Разелянху също е описал подробно следният факт, че такива събития в своя коментар е написал, че в глава 108 от свещеният Коран, сура Ал-Каусар, записано е, че само 12 сподвижника са останали от страна на светия пророк, салалаху алейхи васелам. Когато неверници са предприели своята атака, точно в този момент светият пророк, салалаху алейхи васелам, бил ударен с камъни, което го накарало да загуби 2 зъба и също изпаднал в безсъзнание, докато падаше на телата на други починали сподвижници и също падаха върху него и още мъртви тела. Фалшивата новина се разпространила бързо сред неверниците, мислейки, че светият пророк салалаху алейхи васелам е бил убит мъченически. Но храбростта и твърдостта на светият пророк салалаху алейхи васелам, представяйки различни събития, подчертаващи храбростта и твърдостта на светия пророк салалаху алейхи васелам, по време на битката при Охуд, светият пророк салалаху алейхи васелам останал твърд в битката и не направил нито една крачка назад, по-скоро стоял и непрекъснато изстрелвал стрели до степен, че лъкът му се счупил и трябваше да бъде поправен. Тогава светият пророк салалаху алейхи васелам също започнал да хвърля камъни и в едно предание се споменава, че светият пророк салалаху алейхи васелам стоял в разгара на битката и към него били изстрелвани стрели от всички посоки, но някак си тези стрели не достигали до него. Хазрат Мусима от алейхиссалам, който подчертава този факт, че светият пророк салалаху алейхи васелам не е скрил факта, че е бил пратеник на Аллах, пророка салалаху алейхи васелам, по време на тази битка, като по този начин показва неговото безстрашие и смелост. Но светият пророк салалаху алейхи васелам му била дадена възможност да застане на практика сам в битка срещу хиляди с своята истинска храброст и възможността за храбростта му да бъде изявена напълно. Този вид възможност да се прояви такава храброст не била предоставена на никой друг пророк. Така, както бях споменал и преди в други събития, се споменават различни предания, които са основно, че светият пророк салалаху алейхи васелам заповядал на своите сподвижници да не изоставят своето назначено място
което е било назначено от светия пророк, каквото и да става, която била основна грешка на сподвижниците, изоставяйки своето място, и поради това мюсюлманите претърпяли голями загуби и затруднения, както и доста жертви. Както и мюсюлманите останали няколко на брой и сами били изправени пред хилядна войска, които са били само 12 души около светият пророк салалаху алейхи ва салям, която войската на немюсюлманите била около 3000. И как може тогава в това състояние 12 души да се борят срещу 3000 души армия? И тогава светият пророк загубил 2 зъба, както и от своя метален шлем, удряйки, наранявайки лицето му, святото лице на светия пророк, изпаднал в безсъзнание, и такъв шум изведнъж избухнал, нашумял, че светият пророк е мъртъв. И така курейшите не са повторили своята атака, след като са били успокоили своите страсти, че вече няма какво към кого да се борят. Един от сподвижниците казва, че кълна се в Бог. Тази болка, която нанесохте над светия пророк, искам да кажа, че аз съм видял светият пророк и стъпка назад не прекрачил да се откаже и да побяга. Останал на мястото си с такава храброст и смелост, която никой от нас не е имал такава храброст. Той останал непоклатим в своята позиция, борейки се с врага до степен, че изгубил своя зъб. Светия пророк, след като приключили стрелите му и част от лъка бил счупен,
започнал да защитава мюсюлманите с бейки се с камъни. नाफे बिन जुबैर बयान करते हैं कि मैंने मुहाजिरीन में से एक शख्स को ये कहते हुए सुना कि मैं ओद में शरीक हुआ था। मैंने देखा कि हर जानब से तीर आ रहे हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके दरमियान में हैं। सारे तीर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूर हो जाते थे। और मैंने अब्दुल्ला बिन शिहाब ज़ुहरी को देखा कि वो इस दिन कह रहा था कि तुम मेरी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ रहनुमाई करो, अगर वो बच गए तो मैं नहीं बचूंगा। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पहलू में थे। उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कोई न था। Сподвижниците, निकल गया। които били около светия пророк, उमैया ने उसको го защитавали както от стрели, така и от всякакъв вид опасност в тази битка. मैं अल्लाह की कसम खाता हूँ, Но сподвижниците разказват, че अल्लाह की कसम това е било ясно знамение от Бог, और उनके कत्ल पर че आपस में अदब Бог съществува и пази светия пророк, че при толкова хилядна войска कि अबू नमर के नाम светия пророк е бил запазен ओद में शरीक हुआ। и उस दिन 5 निशाने той е бил спокоен, पर अपने तीर बरसा както и сподвижниците रसूलुल्लाह с пълна увереност обградили светия пророк, आपको घेरे हुए пазейки और तीर आपके दाएं बाएं गिर रहे थे। कुछ तीर आपके सामने गिर जाते थे, कुछ पीछे गिर जाते थे। फिर अल्लाह ताला ने मुझे इस्लाम की हिदायत दी, बाद में ये मुसलमान हो गए। Светия пророк е един прекрасен пример, मसीह मौद неговия образ. बयान फरमाते हैं कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की ज़िंदगी एक अजीब नमूना है। आपकी बहादुरी का जिक्र करते हुए आप फरमा रहे हैं और एक पहलू से सारी ज़िंदगी ही तकलीफ़ात में गुजरी। Какво е величието на светия пророк, салалаху алейхи ва салям? में हजूर अलैहिस्सलाम का अपनी निस्बत Това е рядко срещана личност. करना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किस दर्जे की शौकत, जुर्रत और इस्तकामत को बताता है। ऐसे दुश्मन घिरे हुए थे, तब भी आपने ये नहीं छुपाया कि मैं नहीं हूँ, बल्कि नारा ऐलान कर दिया, पता लग गया लोगों को। फिर आप फरमाते हैं, हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अम्बिया और औलिया अल्लाह के लिए तकलीफ इसम औलिया अल्लाह के लिए अम्बिया और औलिया अल्लाह के लिए तकलीफ इस किस्म की नहीं होती जैसी कि यहूद को लानत और Бог ज़िल्लत हो रही дава за трудности на своите пророци, है होता है, बल्कि अल्लाह अम्बिया но बल्कि अम्बिया тази में एक трудност, नमूना कायम करते हैं। която светият пророк останал сам कोई दुश्मनी न थी। в тази битка वो जंग ओहद में и се останал непоклатим रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम с такава храброст, भेद था। такъв образ, такъв пример वसल्लम की शुजात не сме виждали и не сме чували за никои пророци. 10,000 के मुकाबले में अकेले खड़े हो गए कि मैं अल्लाह ताला का रसूल हूँ। ऐसा नमूना दिखाने का किसी नबी को मौका नहीं मिला। यहाँ ओहद में तो 3,000 की तादाद थी, क्योंकि ये अखबार की लिखने वाले ने लिखा है। हो सकता है कि आपने 2 जंगों का जिक्र किया हो। जंग अहज़ाब में भी 10,000 Един журналист пише, че неговата храброст и смелост при тези обстоятелства не са, са रहे हैं कि आपका बहादुरी और नमूना कुफार के सामने са изненада. ऐसा नमूना दिखाने का किसी नबी को मौका नहीं मिला। Това е чудо, че той е жив फरमाते हैं при хилядна армия, कि जिस शय में चाहे ताकत भर देवे, बस अपने как दिलदार में Бог го е запазил. भर दी है। अम्बिया ने इसी गुफ्तार पर ही तो अपनी जानें दे दी हैं। क्या कोई И това доказва, че каквото той е, इस गुफ्तार की वजह से за което претендира कदम रखे и проповядва, той го изпълнява. बेवफा हुआ है। यानी कि जो दावा किया है तो दावे पर कायम रहते हैं। Такъв характер на търпение लोगों ने तावीलें की, е, मगर असल बात не е срещано при никой друг. इस वक्त जलाली तजली थी। Битието на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям बर्दाश्त की ताकत не се среща с इसलिए आप वहाँ никой друг пророк. बाकी असहाब का कदम Тези примери, които днес हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में ги सिद्क को सवार срещаме, नज़ीर नहीं मिलती। са само
към светия пророк салалаху алейхи ва салям. जो आपके शामिल हाल थी। ये इंशाल्लाह बाकी आइंदा बयान करूँगा। Иншалла ще продължа да споменавам събития पहले तो एक в, जिक्र खैर следва... करना चाहता हूँ в следващата проповед. खात्मे सिलसिला Сега ще सिलसिला डॉक्टर जलाल ръководя इनका जनाजा तो मैंने погребални молитви на следните членове. जिक्र मैं चाहता था कि कर दूँ जुम्मे में भी। ये काबिल लायक और सादा और वफादार वाक़फ़ ज़िंदगी थे। गुज़श्ता दिनों उनकी 79 साल की उम्र में वफ़ात हुई है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। 1969 में Първото погребение अच्छे नंबरों से हासिल की е और कुछ अर्सा पाकिस्तान में मुख्तलिफ на мисионера फिर हज़रत खलीफा मसीह सालिस от общността доктор Мухаммад Джалал Шамс, इस्लामाबाद भिजवा दिए गए पाकिस्तान में। който е завършил с отличен успех 1974 में своето образование за мураби. यहाँ से След това की ज़ुबान में е изпратен в Турция да учи турски език. Също और फिर हज़रत получава रहमतुल्लाह ताला के इरशाद पर यूके आए। यहाँ आपको своята диплома с отличен успех и четвъртият халиф го назначил да служи в Лондон. तुर्की से भी हैं, जर्मनी से भी, यूके से भी काफ़ी वसी हल्का बाप था। Неговото знание е доста обширно и опит. ब्रितानिया में इंचार्ज तुर्की देश मुकर किया गया इनको। Той е служил в वफात इस отдел नहायत इखलास और मेहनत से खिदमत गुजार आते रहे। कमाल दर्जे की свързани с отдел турска информация. तुर्की में आपने जब तुर्किश ज़बान की डिग्री हासिल की तो इस्तांबुल यूनिवर्सिटी ने आपको प्रोफेसर के तौर पर जॉब की ऑफ़र की। След като е учил и завършил в Истанбул, आपने मसीह राबे रहमतुल्लाह से सिलसिले में в Турция му била предложена работа като професор, कर लो या ना करो, която е била के साथ फैसला करो, समझ कर फैसला доста добра оферта. क्या चाहते हो तुम। तब आपने दुआ की और अल्लाह ताला के हुजूर अपने वक्त को फौकियत दी और उसका इनकार कर दिया उस जॉब का। И той попитал тогава четвъртият халиф, че аз какво да направя. साथियों के साथ इस्लाम अहमदी Четвъртият халиф му отговорил, че ти трябва да прецениш. 4 माह आपको सीरिया И така той избрал да запази आपके आम कारनामों में अपने साथियों के हमरा कुरान своята цел, की ज़ुबान में своята мисия да служи всеотдайно на общността. को तर्जुमा करने और दीगर Той е превел доста книги на турски език तुर्किश ज़ुबान में लिखने и और कुतुब तुर्किश ज़ुबान में लिखने और शाया करने की भी तौफीक मिली। доста книги са публикувани от मुतालिया कर него и преведени. मसीह अलैहिस्सलाम और खुल Както споменах, че बहुत बारीकी से मुतालिया करते неговото знание е било доста обширно и житейският му опит е бил доста голям. Той е четял с голямо желание книгите на общността. Бил е और दोस्तों और अजीजों से इल्मी गुफ्तगू много образован बड़ी बारीकी से नुक्ते बयान करते। и मुश्किल पेश आती जिनको समझ नहीं आती तो ये नहीं था कि कोई किसी किस्म का तकब्बुर हो, बल्कि जूनियर मुरब्बियान से भी रहनुमाई लेते थे। той е бил един скромен човек, който ако не е знаел нещо по незнание, не се е притеснявал да попита गैर मामूली महारत हासिल की и хора на по-малка възраст от него. भी बोल लेते थे। Тази скромност е рядка. खलीफा मसीह राबे की मजालिस में अरबी जानने वाला जो कहीं नहीं था तो अरबी में तर्जुमा भी किया। Той е помагал в различните खुतबे का програми तर्जुमा भी по времето на четвъртия халиф. खुतबे के फौरन बाद तर्जुमा किया करते थे।
Превеждал е петъчните проповеди. По някой път, ако е липсвал преводач на арабски език, той също е превеждал и на арабски. Хората Хората го споменават с много добро име и название, казвайки, че неговият турски език е бил много добър. Това го споменават турци, че въпреки че неговият майчин език не е турски език, но той е умел и говорил на много високо ниво турски език. Имал е дълбока и истинска връзка, обич в сърцето си към халафът. Споменавал е Бог с истинско сърце. Нека Аллах му даде рая. На неговите роднини и неговото семейство. Аллах да ги дари с търпение. Той е бил много интелигентен човек. Аллах да му даде рая. Другото погребение е на Мухаммад Ибрахим Банури, който наскоро починал на 106 годишна възраст. На друго място ми се споменава, че е на 109. Мюсюлманска общност Ахмадия е била установена в неговото семейство чрез неговия баща. И Мухаммад Ибрахим Банури е учил в Кадиян, след което е учил в Джамия Ахмадия и след това завършва своята матура и други проучвания. По-късно той посвещава живота си в името на Ислам Ахмадият. Той е имал голямо желание за разпространяване на Ислама и проповядвал със силно желание. Вторият халиф Разиланху го посъветвал да практикува и учи офис работата. След това той служил като професор и също така служил в различни служби и дейности. Той е служил като местен главен на своя регион повече от 50 години. Дъщеря му казва, че тайната на дългия му живот е била да се събужда рано за сутрешната молитва, да остава заед с споменаването на Аллах, да ходи пеша дълго време, да кара колело до училище и да работи постоянно, проста диета и да остане доволен и търпелив от каквото има. Той много обичаше халафът. Хазур каза, че той също е бил негов ученик и каза, че е бил много любящ, въпреки че понякога е бил строг. Хазур каза, че когато той е бил на Азреаля и напомняше на Мухаммад Ибрахим Банури за този
как е бил строг с него. Той просто се е смеял, но в същото време той беше много състрадателен и целта му бе да бъде една силна реформация в общността и около хората около него. Той съветвал мисионерите да научават наизуст откъси от книгите на обещания Месия алейхи селам, тъй като в тях има насоки и след това той давал свой собствен пример за рецитиране на цялата арабска касида, поезия, написана от обещания Месия алейхи селам, преди да заспи. Една от дъщерите му бе убита в Пакистан и той загубил друга дъщеря от болест, но той показал голямо търпение, живял е успешен и дълъг живот. Той и през живота си е работил в различни сфери, дипломирал се в различни сфери и практикувал своята работа в общността. Той е служил в различни сфери на служене в общността, в офиси и различни служби. Бил и личен секретар на вторият халиф. Той е завършил също професия за учител. След училището той е започнал да работи в сферата на чанда, Тарик Джадид, обучавал мисионери и проповедници. Той е служил 50 години като главен на своя регион. Неговата дъщеря разказва, че неговата връзка и отношението му към своите роднини е била възхитителна на високо ниво. Неговият начин на живот е бил един обикновен начин на живот. Ходене пеш, каране на колело, каквото имал, това се е хранил. Когато са идвали хора при него с молба за молитва, той им отговарял, че първо пиши писмо на халифа и след това ще се моля за теб.
винаги е четял арабска касида преди да заспи. वजह ने ख्वाब का अक्सर जिक्र किया करते थे जो इनके वालिद यानी इनके दादा ने बेटी के दादा ने देखी थी कि इब्राहिम खजूर के दरख्त के ऊपर चढ़ रहा है और वो डर रहे हैं कि मैं कहीं नीचे ना गिर जाऊं, लेकिन देखते ही देखते मैं खजूर के दरख्त के आखिरी हिस्से तक पहुंच जाता हूं। तो आप यानी मेरे वालिद साहब इस ख्वाब की तवील अपनी तवील उम्री और इल्म की लेते थे। В семейството му бяха видяли един сън за него, че той се изкачвал върху финикало дърво и така той се е боял да не би да падне от височината на дървото, но изкачвайки го бавно, той е достигнал върха на дървото и така тълкуването на този сън, неговия дядо казал, че това е дървото на твоето знание, че ти ще достигнеш висока степен на знание. Той бил много добър учител и по някой път строг. Аз съм бил негов ученик, но имал в сърцето си една силна любов към всички ученици, с силно състрадание. Той е помагал на своите съседи, служил е с истинско желание на общността. Бил е много мирен човек. Примирявал е семейни връзки и съветвал семейния начин на живот. Както това е един добър пример за всички нас. И това е един съвет към мисионерите, че трябва да помагат и да имат връзка с обществото и да подкрепят хората днес. Това е един съвет за морабяните също, че да четат касида преди да заспат. Той е усетил трудността в живота си, като погубил своите две дъщери. Едната е била убита, друга умряла по болест, но показал голямо търпение в сърцето си и живял успешен дълъг живот. Аз се моля Аллах да издигне позицията му и да позволи на децата му да продължат добрите качества от наследството на неговите добри дела. Другото погребение е на Юсуф Иджаре от Гана, който е наскоро починал. Той е имал васият, му си е бил. Той беше искрен Ахмади и служил изцяло на общността в различни качества.
Той беше искрен Ахмади и служи на общността. Служил е в управителния съвет на 2 гимназии на общността. Бил е и директор. Също така е бил и президент на мюсюлманската младежка асоциация Ахмади Афгана. Винаги се е грижил за образованието на младите. Един от внуците му е мисионер. Нека Аллах му даде опрощение и милост. Другото погребение на Алхадж Усман бин Адам от Гана, който също наскоро починал. Той беше добър и мирен Ахмади, редовно отслужвал молитвата и давал милостиня. Той наистина е бил отдаден на халафът и същото придавал такава страст на децата си, че и те да имат връзка и обич, любов в сърцата си към халафът. Той е оказал голяма служба в превода на свещения Коран на езика на фанти. Той е научил много хора на свещения Коран и на много хора ги е научил да четат Коран. Аллах да му даде опрощение и милост и да позволи на децата му да продължат наследството на неговите добри дела. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.